Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще ви покажем интересни места, духовни ценности, исторически данни. Ще разговаряме и с интересни хора. Казвам се Иван Добрев, председател съм на земеделска кооперация 16 декември от 2000 година. Кооперацията изградихме с труда на хората и момчетата, механизатори най-вече, и превърнахме в една от най-добрите кооперации не в Силистенска област, ами в България. 2017 година кооперацията беше отличена с грамотина от Националния съюз на земеделски кооперации на първо место в България сред кооперациите по добив на рапица 434 кг среден добив. Царевица на трето место в България с добив 1100 кг сухо зърно. Пшеница 810 кг от декар. През 2019 година царевицата ни даде 1154 кг. Тази година е оръжена с дъждовете, които валяха през месец май, юни и до средата на юли. Казвам се Веселин Иванов, село Гарван, област Силистра. През текущата година засяхме 5400 декара царевица и тъй като препаратите, които имаме право да ползваме, са ограничени, използвахме препарата Naturalis. Същия поради влажното и студено време унищожи на голяма част от царевичните семена кълновете. Naturalis-а не съхне, Naturalis-а лепкави семената стават. Наложени се от 5400 декара царевица след направен обход по полетата от комисия да развалим 3500 декара, които нямаха бройки под 4000 растения на декар. И това ни струваше доста сериозна цена за разваляне, за семена, последствие и провокирани добиви и от втората култура поради засушаването, което започна юли месец. Така че годината като цяло за царевицата ни е много трудна и не знам, ще се спасяваме малко с средствата от другите култури, но те няма да са достатъчни да покрият загубата, която ще имаме от царевицата. 1100 декара презасяхме, а тук броихме, че имаше някъде около 3500 и решихме да не разваляме. Да, обаче, виждате в какво състояние е царевицата. Растенията са слаби, хилави и царевицата е рядка, която няма да даде добив 200 кг. След няколко дни ще почнем да женим, но не знам какво ще можем да поженим, защото на места кочанчета опират в земята. Много тежък удар за кооперацията. Тъй като за 3500 декара пресявана царевица, необеззаразяване семената вече с Naturalis, само семената ни струват над 80 000 лева. Отделно се идва, отделно труда и тъй нататък и допълнителни обработки. Сеялките, с които сееме пролетници, са едни от най-скъпите сеялки, където има датчик на всяка една секция и отброява бройките семена. 6470 бройки. Половината от бройките семена не са поникнали, няма рекултирани растения. Вместо да бъдат на около 20 см и как самите растения, не стартирал добре кълна и растението изликва хилаво и кочаните също дребни, неизхранени. Възможност, колеги, да видите пресятата царевица как изглежда. Пресявахме 3500 декара. Царевицата, която не е обеззаразена, обаче е в съвсем друго състояние.
По принцип, агрономите и колегите, които се занимават от дълго време с зърнопроизводство, знаят, че ниско заложения кочан се прибира с адаптерите с загуби. Ниско заложение на кочан е признак, че растението не е тръгнало да стартира добре. То просто се е тормозило и мъчило и бърза да заложи кочана на второ-трето коляно там от царевичното стъбло. Намерили се на поле с презасята царевица. Вижда се гъстотата на растенията, семената с над 97% кълняемост бяха, 98%, и всеко зърно е поникнало и имаме рекултирано растение. Все пак не сме сгрешили, дето сме взели решение да призасеем 3500 декара, защото с годината се улучи май месец и юни, до средата на юли да има ритмични дъждове. Царевицата е благолюбива култура, която в сушава година се отмъщава с ниски добиви. Обаче в урожайна, в хубава година с литвични дъждове, царевицата е, казват някои агрономи, е царя на зърнените култури, защото дохода от друга зърнена култура не може да се мери с царевицата, когато се случи добра година с дъждове. Семена възразени с натуралис и семената са черни, понеже не съхне натуралис от царевичното зърно и стават лепкави. Почват да развиват една гъба, която е причина да се унищожат кълновите на семената в почвата. Слагахме в чиника, в микровълнова печка, то се разтича като дъвка. Се наложи да вземем някакво, да търсим някакво решение, да ги направим да не са лепкави, и с графит ги прекарахме през машината за обезразяване, и затова са черни семената от графита. Графита убира лепкавостта и тогава могат да се сеят, да не залепват и да текат през кошчета на сеялка. Ни пробахме да видим каква е кълнаемостта на необезразените семена. Необезразените семена бяха с над 95% кълнаемост. От влагата така се виждат някои семена, които придобили си стоят, понеже образуват мухо. Уважаеми колеги, това, което ви представяме от нашата кооперация, го представяме не с целта да ви докараме до там, че да някой от вас да си помисля, че ние се хвалиме. Обаче ние сме постигнали тези резултати, които имаме, с огромен труд върху едни силно пресечени терени, където от 19 000 декара ние обработваме 16%, трета категория, останалите площи са четвърта, пета и шеста. Постигнали сме го с убеждението, че само с високопроизводителни, големи и мощни машини можем да работим в тия наклонени терени. Машините, които ви представихме в стопанския двор на кооперацията, показана е една пръскачка, която е с 36 метра захват, 4400 литра резервуар, 400 литра резервуар допълнителен за вода за измиване, която е с изключително висока производителност, изключително проходима в стръмни терени. Всяко едно колело с двустъпален редуктор се задвижва и не позволява пръскачката да прибуксува или да се налага да се повтарят площите, които пръскаме.
Другата пръскачка, която купихме много по-рано, 2008 година, прикачна с 2400 литра резервуар. Пръскачките за всички вас, вече модернизирани, които сте, знаете, че без да зависи от скоростта на движение на самата пръскачка, с компютър се управлява и се дозира количеството препарат, което трябва да бъде напръскан на декар всяка една култура. Един комбайн клас Лексион, който купихме 2008 година с адаптер за царевица, пестоини такава жетва. Комбайна е висок производител с 6 метра и 60 хедера мае за бяла жетва с приспособление за слънчоглед, приспособление адапт царевица. Това е катерпилар багер, колесен багер. Ние го взимахме, за да можем да си правим всяка година пътища до полетата, които се намират на тръмни терени. Подходът към нашите пътища не е по асфалт и два пъти в годината, зависи от броя на проливните дъждове, ние оправяме пътищата. Сеялка, която за слети култури, хорш, събира 3 тона семена и тази сеялка извършва едновременно 4 операции с дискова брана отпред, с затъпкващи колелета, с изсяващ апарат и допълнително затъпкващи колелета на семената най-отзад. Високопроизводителна техника, която семи слети култури с нея. Това са сеялки 8 редови, които са едни от скъпо струващи, но изключително точна сеитба. И благодарение на тези сеялки, през 2017 година ние имахме 1100 кг царевица от декара. 2019 постигнахме рекордния добив за нашата кооперация и за нашите наклонени терени, 1154 кг от декар без поливни площи, суходърно. Заложихме на скъпо струващата техника, заложихме на мощна техника. Трактора клас Аксион 950 е първия такава мощност 410 конски сили трактор в Силистенска област. Имаме още един трактор с 400 конски сили и имаме един Джон Дир, който е с 325 конски сили. Това са ни мощните машини. Женеме с 3 комбайна. Двата комбайна са женат на полетата сега слънчоглед. И се надяваме от слънчогледа да покрием и загубите от царевицата, която ще ни се случи тази загуба. Мога да кажа, че в кооперацията са инвестирани в стопанския двор над 15 милиона лева в техника, в силози, в складови помещения, в халите, с които да вземяваме техниката зимно време. Момчетата, които управляват тази техника, са изключително високо квалифицирани, добре се справят с поверената техника. Бих казал, че на тях се дължат предимно успехите на кооперацията. Машините са много скъпо струващи, отговорността е много голяма от тяхна страна, грижовността е много голяма. Нямам забележки към техния труд, към тяхната поддръжка на машините и за която ни изказвам благодарност. Мога да кажа само, че 2000-та година тия момчета механизатори в частния си двор там гледаха, някои угояваха телета, прасета, крави гледаха и т.н. И всичкото това нещо не можеше да ни се отрази на работата в кооперацията. Заплатите обаче беха на времето смехотворно ниски и човек, когато си направи сметка в края на годината, ако той от частния сектор изкарва повече пари, отколкото от заплатите в кооперацията, той ще обърне по-голямо внимание на това, което от частния сектор изкарва. Сега в момента нито един от механизаторите не се занимава в частно животновъдство и работят просто перфектно. Тази пролет приехме три момчета млади на работа, които са с изключителна техническа грамотност и подготовка и бих казал, че бъдещето на кооперацията ще бъде за дълго време в добри ръце и тази техника ще бъде също в много добри стопани на тая техника. Кооперацията отваля 25 стотинки рента 2000-та година, когато се случи и сушава година. Ние стигнахме на два пъти рентата да прави скок. 2010-та година, тогава толкова бяха и рентите 40 лева на декар, 2011-та година 70 лева на декар, до 2016-та 80 лева на декар, 2017-та 100 лева на декар,
2019-та 100 лева на декар. Рентата е плаваща и се определя с решение на управителния съвет, в зависимост от добивите, които сме получили и доходите, които сме реализирали. Кооперацията разполага с изключително добра модернизирана техника, машини с автопилоти, имаме 6 броя, които се управляват с сателитна връзка. Всичко, което е най-модерно на панаирите, което се показва, сме се стремяли да го имаме и ние в начая стопански двор. От техниката, която сме закупили, мога да кажа, че сме изключително доволни, но тя е купена след като много твърдо сме се убедили, че точно тази техника заслужава да бъде закупена за нашите условия, при които работим. Стръмни терени, наклонени терени, въобще няма ги равните добрички полета, които имат в други места, в Добричко, но се справяме благодарение на модерната хубава техника, която сме купили и благодарение на високата класа на механизаторите. Аз съм от 22 години председател. Мечтата ми тази кооперация е един ден, когато се оттегля в пенсия от тук, шеговито тъй се изразяваме на други места и когато получи телеграмата от Свети Петър, преди да склопя очи, да знам, че кооперацията ме надживява. И това съм го споделял и с механизаторите, с момчетата, с които сме в много близки отношения. Те са убедили, че кооперацията се развива и то твърде добре и много правилно се развива, като трябва да кажа, че решенията, които се вземат, са на, че най-напред на панаирите отиваме, събираме проспекти, гледаме техника, сравняваме, отиваме да я видим в работа, но решенията ги взема управителния съвет. Решенията в управителния съвет са стойностни хора, които уважават мнението на тези, които са технически грамотни, запознати и вярват. Не сме имали противоречие с никакви членове на управителния съвет до сега, когато се касае за инвестиция, която е скъпоструваща. Yeah.
Thank you.